Ето сега, например, вижте. Въпреки усилия, Чат, искам да погледнете. Така се каже ги търсим. катастрофи, Искам да видите. Отново. Има. Така се каже ги търсим. Значи това е ужасно, чат. въпреки усилия, Вижте, бе! Добре, чат. Колко трябва да си надрусан и пиян, че за да се разминеш така на косъм. Абе, брат, ти какво ще кажеш по този въпрос? Добре, Я знам как на кост и защо изобщо се движи с толкова голяма скорост и също така червената кола колко късмет има, за да може да се размини точно на косъм, 1 милиметър да се размини от сблъсък. Направо това не го осъзнавам. не бе, човек, не, аз просто не мога да си представя. Ей, за това понякога не искам да бъда шофьор заради такива моменти, брат. Защото виж какво става. Ти качваш се. Ай сега, например, ти давам пример с мене. Например, аз вече на 18 години взел съм си шофьорския изпит и вече едва ли не придобивам супер голяма увереност и се бия в гърдите. О, аз вече мога да карам. Перфектен шофьор съм. Качвам се и се случва това, което се случва и тук. Ай сега да видим и по-нататък. но същия период, Това е другото. Гледай, добре, колко трябва да си умен. Чакай. Това трябва да го... Добре, колко трябва да си умен, за да го направиш това? Ай, кажете ми. Вижте, тук даже и аз... само същия Ето, малумника решава да се направи на готин и изпреварва бялата кола с надеждата, че ще ти мине по-бързо. Но в този момент другата бяла кола завива, не, тръгва да завива и какво става? Става смъртоносен блъсък. Петра, ти какво може да кажеш по този въпрос? Защото човек, аз наистина нямам думи. Аз наистина нямам думи. Значи аз тръгвам, представи си, че аз съм бялата кола и тръгвам да завивам, Така. нали, и аз направо няма да имам думи, защото аз го виждам, нали, как се е засилил, обаче аз правилно, че съм сцепен, нали, защото ще се притесня правилно и няма какво да направя. Аз направо не знам този шофьор как такова на бялата кола. Не, виж, Защото значи ти първо няма да имаш абсолютно никаква времева реакция, брат. Ти ще бъдеш в защото, шок и... например, нали знаеш, че на човек редакцията му е до 3 секунди, за да Макс, премести, да. нали, той. А пък ти няма да имаш 3 секунди да преместиш крака до В гъста. никакъв случай, брат. В никакъв случай. Защото той е застирал с огромна скорост и ще го блъсне. Няма да имаш тези секунди. Точно това е. И човек, виж, после какво се случва, гледай. Ето, той тръгва, блъска бялата кола, нали така? И после другата бяла кола в стремежа си да спре, не успява да спре. Ето. период, И виж какво става. Той малумника, сега съжалявам за нецензурните думи, ама той спира или се опитва да спре, чак когато се е блъснал вече в бялата кола. Защо за пустотия е това? И виж какво. Я го върни и го служи на нормална скорост
и да видим точно какво се случва с нормална скорост и как го блъска. не намаляват спрямо същия период Гледай какво на става. миналата година. И просто бялата кола се завърта и наистина Сега Евала му прави на този човек от среща, че просто е запазил спокойствие и просто не е тръгнал да го блъсне бялата кола.